Споделете, моля, какво трябва да се има предвид, когато една фирма кандидатства по европейски програми? Кои са най-важните опорни точки? Най-важното нещо, което една фирма реши да тръгне по пътя на европейско финансиране, е да избере правилния консултант, с който да извърви целият този път. Разбира се, фирмата трябва да има ясна представа какво точно е крайната цел. Дали тази крайна цел е саниране на сградата или закупуване на ново оборудване, техника, независимо в каква област, или повишаване на образованието на служителите на тази фирма, дали наемането на нови работни места. Винаги трябва да има екип, който да се грижи за всеки един документ, който тази фирма ще създаде, не само с цел да спечели европейския проект, а за да извърви целият път по управлението и славен удивител на най-важното отчитането на този проект, за да може в един момент да са избрани плодовете на европейското финансиране и да е получила фирмата всичко това, което е очаквала и която е била нейната първа цел. Да знае опорната точка, откъде е тръгнала и докъде трябва да стигне и какво е постигнала.